За да разберете какво ви се прави в този живот, може да направите упражнението, което правя аз всяка сутрин. И това упражнение го правя, между другото, да получа отговор за много решения, които взимам в ежедневието си. Упражнението се прави сутрин. Много е важно да се прави сутрин. Както казва българската поговорка, утрото е по-мъдро от вечерта. Но не случайно. Какво е упражнението? За да разберете какво ви се прави, сутрин като станете, сядате някъде удобно на диван, на стол, където ви е удобно. Може и в тоалетната, няма проблеми. Ако искате да записвате, взимате с вас тетрадка и химикал. Ако не искате да записвате, няма проблеми. И си задавате този въпрос. Какво искам да правя днес, ако не трябва да ходя на работа? И си задавате този въпрос всеки ден. В рамките на 20 дни до месец. Какво искам да правя аз, ако не трябва да ходя днес на работа? И когато видите какъв отговор записвате, защото отговорът идва от подсъзнанието, а подсъзнанието знае най-добре какво искате вие трябва да започнете да правите това. Дали за хоби, дали като работа, дали както си прецените. Но правейки това, което вие най-много обичате да правите, вие започвате да вибрирате положително и така почвате да привличате положителни ивенти и събития и хора и емоции и предмети и всичко положително почва да идва към вас. Затова правете това упражнение, разберете какво искате да правите и започвайте да вибрирате положително. Благодаря и споделете това съобщение, за да може повече хора да почнат да вибрират положително.